Здравейте! Днес ще се занимаваме с трансформации на свивки в декоративно-конструктивни шевове. И започваме с, може би, най-популярния декоративно-конструктивен шев тип Редингот. Какво е характерно за него? Той започва или пресича линия на талията и спомага за оформяне на вталяването и на бюстовата област. Спомага за оформяне на обемната форма, на горна предна част, на дамска рокля, дамска блуза, дамско сако, изобщо. Горна предна част на раменните изделия. И поради тази причина минава върху най-изпъкналата част на бюста или близо до най-изпъкналата част на бюста и завършва в ръкавна извивка. И така, имаме по едно шаблонче на горна предна част. Так с ръката ще си помогнем да прикрием лява предна част и прикривайки лява предна част остава да видим, че нашето шаблонче де-факто отговаря на дясна предна част. И така, момичета, кои са основните правила, които трябва да спазим при оформянето на декоративно-конструктивен шев тип Редингот? И тук имаме нещо важно, което трябва да спазим, макар и вече да не е толкова задължително, както при дамските, горни облекла или връхни облекла, по-скоро както при дамските раменни изделия с свивки и вталяване. Защото ако е по-свободна формата, тогава може да минем без свивки, без вталяване. Но в нашия случай трябва да оформим и бюстовата област, и вталяването. Сещате се, когато говорихме за свивките, че винаги измествахме върха на свивката на 2-2,5-3 см, за да оформим форма на дрехата с заобляне в областта на бюста, за да може тя да приляга по-добре в бюстовата област. В този случай е добре декоративно-конструктивният шев да преминава на 2-2,5-3 см от върха на бюстовата и талийната свивки. Като казвам, че когато имаме декоративно-конструктивни шевове, това изискване не винаги е задължително. Но ако случайно декоративно-конструктивният шев премине през върха на свивката, то тогава ще са необходими едни допълнителни закръгления, за да не се получава шуптение и конична повърхност в областта на бюста, да даде една форма на дрехата, която ще бъде по-удачна и прилягаща. Затова първия модел, който ще направим, е да отмерим 2,5 см наляво от върха на бюстовата и талийните свивки от основна конструкция. Това, което ще направим след малко, ще видим, че не е необходимо точно контурите на декоративно-конструктивния шев да минат на 2,5 см от върха на талийната и бюстовата свивка. Те в нашия случай тази точчица, която направих, е по-скоро за ориентир. И така, взимаме кривки. Какво стана? Няма значение, в розовата кутия има
Готови ли сме, момичета? Ако трябва да търся още Кристо или намерих ли? Трябва сме. А пък може и големите да свършат работа, но с двете малки кривки ще свършат чудесна работа. И така, вижте какво правим. В случая няма да се стремим да докараме точно тази форма, в случая се учим да правим декоративно-конструктивен шест тип редингот. Вече когато научим принципа по какъв начин ще формираме декоративно-конструктивен шеф тип редингот, тогава може да му даваме различна форма. И така, погледнете как слагам кривката. Кривката не минава точно през точката, която отмерва 2,5 см, но минава близо до нея. Погледнете, съвпада с пресечната точка на линия на талията и дясното бедро на кривката. И най-накрая съвпада, пак ще повторя, с пресечната точка на линия на талията и дясното бедро на талийна свивка. Или пък може да опира в талийна свивка, в дясното бедро на талийна свивка. Минава близо до прословутите 2,5 см, които отмерихме. Може и с тази кривка, да. И най-накрая кривата завършва някъде в ръкавна извивка. Къде е това някъде в ръкавна извивка, зависи от моделната разработка. Но в нашия случай казвам, няма да спазваме форма, която е дадена, защото при тази форма ще трябва да се поиграем с повече от две криви линии. Сега в нашия случай просто искам да се научим да правим декоративно-конструктивен шеф тип редингот. И така, вече смело и безотговорно изчертавам кривата линия. И виждаме, че в моя случай тя отиде някъде си на около 2 см от върха на бюстовата свивка, което също е окей. А може, ако искаме да направим по-добра извивка, да мине само на сантиметър. Но в случая говорим за едно по-идеално оформяне на контур на рединготен шейф. И затова спазвам на около 2-2,5 см от върха на бюстовата свивка. Каква е разликата между това, което го имате като скица и това, което имаме като моделна разработка? Виждате ли, нашия декоративно-конструктивен шеф в моделната разработка не е толкова изпъкнал в... То не е в бюста, ами в надбюстовата област, когато минава в ръкавна извивка. Това вече, момичета, е въпрос на моделна разработка. Готови ли сме до тук? Момичета, сме готови. Тук сега спускаме. Както казах, сега се учим да правим декоративно-конструктивен шеф. Спускаме перпендикуляр от върха на бюстовата и талийната свивки от основна конструкция. Този перпендикуляр го спускаме към контура на декоративно-конструктивния шеф, който начертахме. И сега, момичета, време е да ви кажа, че този контур е водещия контур на декоративно-конструктивния шеф. Защото ние го изчертаваме първи от двата контура на декоративно-конструктивния шеф. И пак повтарям, започва от пресечната точка на линия на талията и дясното бедро на талийната свивка преминава на 2-2,5-3 см. От върха на
талината и на бюсто. Извинявам се, тук май направих при обяснението една грешка. Започва от... Затова започвам от начало. Не съм сигурна какво съм казала. Нали, ви казах, когато човек говори, понякога се получават грешки. Вършищия контур на декоративно-конструктивния шев започва от пресечната точка на линия на талията и дясното бедро на талийната свивка. Преминава на 2-2,5-3 см от върха на талийната и на бюстовата свивки. И най-накрая контура му завършва на кое да е място за предпочитане над ръкавния център на ръкавна извивка. Като условието да преминава на 2-2,5-3 см от върха на талийната и бюстовата свивки не е чак толкова задължително. Спуснахме от върха на талийната и на бюстовата свивки перпендикуляр до водещия контур на декоративно-конструктивния шеф. И сега този перпендикуляр ще видите по-нататък, ще се изиграе своята роля, но сега ще ни помогне да оформим с негова помощ вторичния контур или втория контур на декоративно-конструктивния шеф. Двата контура на декоративно-конструктивния шеф трябва да се съединят над перпендикуляра. И сега погледнете какво е достатъчно да направим за втори контур на декоративно-конструктивния шеф. Достатъчно е една кривка да я сложим ето по този начин. И тя да съедини, тя да опира в водещия контур на декоративно-конструктивния шеф в точката, където перпендикуляра от върха на свивките достига водещия контур на декоративно-конструктивния шеф. Тя да опира там, кривката, и после да опира и в лявото бедро на талийната свивка. И сега, момичета, кукичета, е достатъчно да... Опа, извинявам се. Да направим ето тази малка крива. Виждате ли? Получи ли се при вас? Тоест, там където е перпендикуляра, се съединяват двата контури. И водещия, и вторичния. И първия, и втория контур. И сега вече смело можем да започнем към рязане. Но преди това да се направя мястото на свивката, не на свивката, извинявам се, мястото на шаблона. Да не бързам със свивката, която ми е в главата. И път съм прибързала малко. След това сега ще се възползвам от гумата на Мимито. Някой е ходил в Джамбо в Бургас, така ли? Така. Защото всичко хубаво, но се премерих шаблона, но забравих, че този шаблон ще бъде срязан. Готови. И сега, момичета, кукичета, вече можем да преминем към срязване. Първо ще срежем по вторичния контур на декоративно-конструктивния шеф и ще преминем срязването към мястото, където двата контура се съединяват. И така, режем вече смело и безотговорно. Е, не чак толкова безотговорно. И с това изрязване погледнете. С това изрязване вече имаме странична предна част.
Ето е едната странична предна част, ето е другата предна част на скицата на модела. Странична предна част на чертежа е тази, която аз държа сега с показалеца си. А сега посочвам с перомолен. Обърк. Ела да видя какво се обърка. Какво отрязка? Ето. А, нищо не се объркало, спокойно. Ти просто си отрязала другия контур. После за наказание ще отрежеш от другата страна. Шегувам се, естествено, че не е наказание. И сега, момичета, сега ще направим пък каквото е направила Мимин. Ще срежем по водещия контур до перпендикуляра. Готови ли сме до тук? Миме, видя ли, че направихме каквото се направила ти? Само, че за разлика от странична предна част, която е в готов вид, я да видя какво сте срязали. О, чудесно. Чудесно. Готово, момичета. Никой не е срязал повече, отколкото трябва. Само, че момичета, за разлика от странична предна част, която се получи готова, централна предна част не се е получила готова. При централна предна част, първо ще трябва да срежем, опа, по перпендикуляра. И да затворим бюстовата свивка. Затваряме си бюстовата свивка по познатия начин от трансформацията на свивка. Ето, срязали сме по перпендикуляра, срязали сме на едно косъмче разстояние по едното бедро на свивката и завъртаме, докато затворим бюстовата свивка. Готови ли сме до тук, момичета? Ако сме готови до тук, значи сме готови с трансформация. И така. Погледнете в перпендикуляра се появи една миниатюрна свивка. Но тази свивка, момичета, не се изработва. Тази свивка просто преминава в надръжка, когато изработим дрехата. Тоест, там, както ви обясних, че се налага да надържим рамото на гърба спрямо рамото на предна част, за да получим една изпъкналост, овалност, в случая тази свивка също я надържаме, когато, тоест, тя преминава в надръжка. Тоест, ще получим, представете си, че шева, декоративно-конструктивния шев, контура на декоративно-конструктивния шев от към страна на централна предна част, няма срязване. Той е с една по-голяма дължина от край до край, без прекъсване. И точно в тази област
Мъничко, малко по-голямото разстояние, което е максимум от половин сантиметър в случая, може да стигне и до 1 сантиметър. Ние буквално го надържаме спрямо дължината на по-късия с половин 1 сантиметър контур от към странична предна част, за да може точно в бюстовата в област да се получи една овална форма, по-добре прилягаща в... Да. Точно в най-изпъкналата част правим това надържане. Искам да ми видите сакото. Виждате ли точно в тази част, за да се получи... Погледнете ги. Виждате ли как централната тя леко вече започва да изпъква точно в този участък. Да. Така, съжалявам, че хастара ми малко не е толкова добър, както в началото. Но понякога така се случва с хастарите, ще бъде сменен в най-скоро време. Но важното е отпред. Така че, разбрахте за какво в случая служи тази свивка. Какво ще направим? Какво ще стане? По-нататък ще залепя и двете шаблончета. Но какво ще стане, ако направим така, че не спазим този отстъп и не се появи свивка, която свивка да ни помогне с оформянето на закръглената част на бюст? Можем да се направим направо ето така. Да съединим върха на бюстовата италийната свивки с крива линия с ръкавна извивка. И сега, момичета, кукичета, вижте какво ще се получи. Направо срязваме талийната свивка. Изрязваме си я. След което срязваме по контура на декоративно-конструктивния шеф, който се получава от двете бедра на талийната свивка и криволинейния контур. Виждаме, че по двете бедра на талийната свивка сме срязали. Сега искам да срежем директно по криволинейния контур. Ето, че получихме странична предна част. Централна предна част ще я получим по подобния начин, на който бяхме свикнали до сега. Ще затворим бюстовата свивка. Този път ми е по-лесно да режа по вертикалното бедро или по дясното бедро на бюстовата свивка. И погледнете, момичета, затварям бюстовата свивка. Хайде, ще се помогна с лепило. И сега, момичета, кукичета, всичко е окей, но виждаме, че нещо не е наред. Виждате ли какво не е наред в този случай? Получава се точно това, което казвахме, че не е наред при свивките.
Ако не изместим върха на свивките, получават се едни ъгълчета. И по какъв начин ще се спасим от тези ъгълчета? Ами сега ще залепя шаблончето върху листа. И ще видим по какъв начин ще се отървем от прословутите ъгълчета. Е, хайде да какво стана сега. Я да видим. А, така вече е добре. Залепям централна предна част. След малко ще залепя и странична предна част. Като да не ги залепите една до друга на разстояние, защото става дума за шеф. Готови ли сме? И сега, момичета, кукичета, вижте какво ще направим. Там, където са ъгълчетата, там ще направим едни закръгления. Вижте, първо съвсем леко около ъгълчето. Опа! Той ме караше с най-тънкия пиромолив да действам, ушким, за да бъде по-фино закръглението. Виждате ли го закръглението? След което слагаме кривката по такъв начин, че постепенно свързваме закръглението с контура на декоративно-конструктивния шейф. Ако ви се налага да триете, има много хубава гумичка. Аз само ще се изправя, за да стане по-красиво. Виждате ли, тук даже се получи натрупване, но просто се личи как излизаме извън контура,
за да направим закръгление. По същия начин действаме и в долната част. Може това закръгление да го направим съвсем мъничко по-интензивно надолу, за да може после с скрипка да го свържим директно, постепенно с лявото бедро на талийната свивка, което е оформило първичния контурно-декоративно-конструктивния шев, или директно с пресечната точка на лявото бедро на свивката и линия на талия. Който има ръка, като светлито действа на ръка. Ама няма нищо лошо в това. Когато не достигат кривките, действаме на ръка. Сигурно има, но светлито е художник. Така че, когато си художник, няма нищо лошо в това да се използваш собствената ръка. Навик, да. И така, момичета, кукичета, действаме по подобен начин и от другата страна. Тук вече мъничко повечко ще се поиграе. Но правим закръгление, където е върха. И вече постепенно това закръгление го съединяваме с талийна свивка. Постепенно това закръгление го съединяваме с закръглената горна част на декоративно-конструктивния шев. И ето в тази част, по подобие на светлето, мога да направя да използвам ръката си, но няма, нали сега в случая, някъде може да се наложи да съедините двата участъка с права линия, както го направих аз. Да използвате пак кривката, докато получим съвършенната крива. Тоест, никъде не трябва да се получат ъгълчета. Ако имаме ъгълчета, просто действаме с кривките и оправяме положението. И момичета, в четвъртък сутрин, в новата дисциплина, в която ще се срещнем, виждате ли как в случая по-интензивно се проличава закръглението? Но няма начин. Трябва да придаде форма на дрехата, отговаряща на закръглената форма на бюста. Поради тази причина се налагат тези закръгления, а по новата дисциплина, която ще се срещнем в четвъртък, там ще говорим за сплайните. Сплайните са такива криви, които на където и да ги завъртиш в пространството, никъде при тях не се получава ъгълче. Тоест, ако не се налага да правим това, което го направихме сега в преконструиране и моделиране с CAD системи, там ще се улесним живота. И така, девойки, французойки, разбрахте, ако минем през върха на бюстовата свивка, какво трябва да правим. И ще залепя и другия вариант, който направихме преди този. Другия вариант беше с изместване на декоративно-конструктивния шеф.
така, продължаваме, както ви казах, ще залепя и другия вариант, който правихме първи вариант. Който иска кафе, може да се направи кафе. Който иска бисквити, има две останали бисквити, третата е изядох по време на почивката. Така. Какво просто ще повтори, за да си пролича контура? А вие в училищата днеска ни учите, нали, които са работите в училище? Вили, да не би ти да беше на шатрите в петък или не? А, значи не си била. Защото ми казаха, че едно момиче от дизайна с къса коса е било на шатрите в парка в петък. Някакви състезания и имало рекламни шатри на факултета. За едното момиченце казаха, че е момиченцето с многото деца и аз се сетих, че става дума за Росито. Росито да са и живи и здрави сладурковци. И другото момиченце казаха, че е с къса коса. И аз, твоята не, че е къса, но е по-къса, средно дълга и аз казвам, а... От нашата специалност. Желка. А, Желка. О, верно, може би Желка е била. Да, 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 да. И така, момичета, вече сме готови с класическия декоративно-конструктивен шеф тип редингот. И сега аз ще си позволя върху моя чертеж да ви покажа на къде може да бъде насочен декоративно-конструктивния шест, ако започва от линия на талията. Ако искате и вие може да го направите върху вашия чертеж от едната страна. И от лявата страна ще си го оставим, за да не посочва, че става дума за класически шеф тип рединго, който сме го направили по двата начина. Пак ще повторя с изместване в страни от свивката, от върха на талина и бюстова свивка. Или пък, ако преминава през върха на талийна и бюстова свивка, се налагат допълнителни закръгления. И така, момичета, това ни е първи вариант, който е, може би, най-популярният вариант. Втори вариант. Декоративно-конструктивният шеф е насочен към пресечната точка на ръкавна извивка и раменния контур. Трети вариант. Декоративно-конструктивният шеф е насочен към раменния контур. Тогава се нарича също през раменен шеф. Четвърти вариант. Декоративно-конструктивният шеф е насочен към пресечната точка на рамото и вратна извивка.
Пети вариант. Декоративно-конструктивният шеф е насочен някъде в обратна извивка. Може да бъде коя да е. Той е насочен към вратна извивка, но може да бъде коя да е точка от вратна извивка, по-точно казано. Шести вариант. Насочен е декоративно-конструктивният шеф към средата на вратна извивка или пресечна точка на вратна извивка и линия на предна среда. И седми вариант. Насочен е към линия на предна среда. Има един много междинен вариант. Много рядко ще го насочим към пресечната точка на ръкавна извивка и страничен шеф, защото там ще се получи доста натрупване на материал, макар че съществува такава хипотетична възможност. Има един осми вариант, към който ще го извием и ще го насочим към самия страничен шеф. Много рядко го има този вариант, поради тази причина го слагам под позиция 8. Макар че съществува такъв вариант. Само, момичета, какво е важно в такава ситуация да запомните? Това, което е важно, е да не ще бъде позиция от 1 до 7 или пък ще се получи позиция 8. Винаги трябва двата контура на декоративно-конструктивния шеф да се слеят или на нивото, или под нивото на върха на талийната и бюстовата свивки. Иначе се губи свобода. И сега в случая ще ви дам един пример как можем да извъртим декоративно-конструктивния шеф и да получим нещо по подобие на позиция 8. С помощта на мащабната линейка ще съединя точката от пресечната точка на контура на декоративно-конструктивния шеф, водещия контур на декоративно-конструктивния шеф и долу намиращото се бедро на миниатюрната свивка, която казах ми, че отива в надръжка. От тази точка ще спусна перпендикуляр към линия на предна среда. И там, където този перпендикуляр, но аз го пускам виртуално този перпендикуляр, не го правя, там, където този перпендикуляр пресича водения или вторичния контур на декоративно-конструктивния шеф, там е точката, където се събират двата контура. Можело е тази точка да я направя по-видима още преди да срежа детайлите. Нищо, хайде. Този навик съм го получила от работа с CAD системите, защото тази точка, дори да не я обозначим, вече после ще видите в CAD системите, че те лесно се намира. И сега погледнете. Мога лесно да направя вариант, който много прилича на варианта, показан от като позиция 8. Като погледнете над тази точка,
Слагам крива с кривката, която крива приляга към контура на декоративно-конструктивния шеф. И оформим една крива. Сега ще дам отново на пауза и ще обясня после какво правя. И така, направихте ли това? Да, представете си, че целият този участък, който сега ще го заштриховам, и аз съм учила техническо чертане и инженерна графика като вас някакво. Те не са чак толкова перфектни и толкова правят. В нашия случай не върша работа. Все едно и също си представете, че този цели участък го изрязваме и го прикрепиме към горната, към централна предна част. И се получава една цялостна пак ръкавна извивка. Това е позиция 8. А това, което имаме, е позиция 1. Тоест, целият штрихования участък го режем от странична предна част и все едно и също го залепяме към централна предна част, като точка 1 и точка 1 от двете части съвпадат. И също имаме съвпадане по контура на декоративно-конструктивния шейд. И така, момичета, готови ли сме до тук? Ако сме готови до тук, правим следното. Така, взимаме си другия. Лист. Взимаме си шаблонче. И виждаме, че в този лист, където ни е дадено шаблончето, имаме позиция 7, т.е. декоративно-конструктивния шеф е насочен към линия на предна среда. И така, момичета, имаме се изрязаното шаблонче, за да си улесним живота, може в случая да постъпим по двата начина. И по първия начин, при който минаваме в страни от върха на талийната и на бюстовата свивки. И по втория начин, през който минаваме през върха на талийната и на бюстовата свивки, но после правим допълнително закръгление. Хайде, аз ще се опитам при първия, при по-лесния начин. Само, че понеже декоративно-конструктивният шеф в този случай е насочен не по посока на страничния шеф, а по посока на линия на предна среда, то погледнете, ние насочваме и нашата линия посока на линия и контура, извинявам се, на декоративно-конструктивния шеф по посока на предна среда. И аз избрах в случая по-лесния вариант. По-лесния вариант е да започна в случая от лявото бедро на талийна свивка да премина на около 2 см, може би няма и 2 см, може и да има от върха на талийна и бюстова свивки от основна конструкция и най-накрая да насоча криволинейния контур към линия на предна среда.
така, получи ли се ето това, което се получи при мен? Ще повторя, за да бъде по-видимо. В случая, вижте, понеже тук имам плавен преход, мога пък да поискам всичко да направя. Ето такава форма. Не, достатъчно плавен е прехода, да. Готови ли сме до тук, момичета? И пак ще се върна в изходна позиция, както беше преди. А, не, вече всичко е наред. Готови ли сме до тук? И ако, момичета, вече сме готови до тук, правим каквото направихме предния път. Перпендикуляр, даже сантиметър и половина е разстоянието, което не е грешно. Важното е да имаме някакво разстояние. Перпендикуляр спуснат от върха на бюстовата и талийните свивки към контура на декоративно-конструктивния шеф. И така, момичета, готови ли сме до тук? Аз обаче все пак тук ще се позакръгля мъничко повече, че нещо тук ме подразни. Какво да се прави максималист човек? Ето се казва, ако шия, ще направя като светлито. Направо с ръка да направя закръглението. И така, девойки французойки, сега спазваме всичко, което направихме при декоративно-конструктивния шеф тип Редингот, само че от другата страна. Направихме водения контур, водещия контур, направихме водещия контур на декоративно-конструктивния шеф, като го насочихме към линия на предна среда. Спуснахме перпендикуляр към водещия контур на декоративно-конструктивния шеф. И сега, подобие на това, което направихме с декоративно-конструктивния шеф тип Редингот, ще направим водения или вторичния контур надолу под перпендикуляра с една крива, която ще съедини водещия контур и дясното бедро на талийната свивка. И тази крива ще опира на водещия контур точно там, където към него е насочен перпендикуляра. Опа! Леко изместване. Така, готови ли сме до тук? Ако сме готови до тук, вече ще режем смело и безотговорно. И така, момичета! Леко наистина този път ще си позволя с ръка, защото е много маничък част. Да.
Е така, момичета, срязваме първо по вторичния контур на декоративно-конструктивния шлейф и преминаваме по общия контур. И ето, че получихме по-малката част от предна част. А сега, момичета, ще срежа по водещия контур на декоративно-конструктивния шейф. След като направим тази конструкция, ще имате самостоятелни задачи, няма да се отървете днес и от тях. След което режем по перпендикуляра и затваряме бюстовата свивка. Затваряме бюстовата свивка. Виждате къде се появи миниатюрната свивка, която ще премине в надръжка. И сме готови. И сега ще видите как ще го подредим. В случая се нуждая само от една вертикална линия, която да ми бъде помощник. И ще залепя погледнете обаче как ще залепя по-голямата част. Сещате ли се защо я залепям точно по този начин? Някой ще се сети ли? Да, т.е. защо това е така? Защото момичета и голямата и малката част на предна част, те нямат срязване по линия на предна среда. За разлика от модела с тип редингот имаме централна предна част. Като вече в зависимост от моделната разработка, ако правим сако, ще имаме две централни предни части, но ако правим рокли, може да си имаме цяла централна предна част. И две, задължително две странични предни части. А в случая имаме мека и голяма предна част,
които, при които няма разделени по линия на предната среда. Тоест, когато правим кройката, ще видим, че имаме цялостна кройка по линия на предната среда без срязване. Тоест, представяме си тази част обърната от другата страна и съединена двете части точно по линия на предната среда, без срязване по линия на предната среда. По същия начин и малката част. Ще ми напомните да го направим този модел и с CAD система, защото тогава можем лесно да направим цялостната кройка. И така, благодаря за вниманието. Спирам с видеото, защото всички прекрасни дами, присъстващи тук, ще получат по едно индивидуално задание. До скоро!